Zašto mirno je carstvo nebesno, blaženi se oni što plaćat. Zašto ti će se utešat, blaženi se milostivite. Zašto ti je se pomiluvani, blaženi se čistite po srce. Доктора, да го снимам за доктора. Ти много от един път ме нападна. Много здраве на твоята съпруга. Да си ми жив и здрав, Много я уважавам, покланя ми се. Все едно на нея съм запитал. Малко на шега мора да свъртиме се. Да направиме размен, ние кикаме, ние го сакаме, Аспарух е наш цар. И да почнеме ние да викаме, да ке рече, чуй ме, мръднати се. Ние сме от Аспарух, бе, кой сте вие? И ке рече, чекай бе, не е наш. Малко шега мора да патим. Много здраве. Да си ми жив и здрав. Кажи поклон, на тебе съм на пръст. Да се видиме, со Господ напред. Поздрав. Сега работам та работа приватно јас кај мене. Нам 94-5 зело стругови од Сериозно, дајте малку на шега. Ние ќе речеме наше Аспарух, вие нямате ништо. Ќе ми речеме на бугарите. А сега да ви име шак да му даеш.
И Аспарух е наш, не само Гоце Делчев. Така ли? У напад треба да преидеш. Борисов вика, Гоце Делчев българин, ама се е борил за България. Македонија, он се жртвувал за Като Македонија. този Че Гевара вика. Борил се Да им кажеш, ние ќе си го земеме Аспарух ако вие не го сакате. Наше Аспарух вие немате ништо. И ве отпуштаме, одите си кај сакате. Слушай, на времето... Радуле, мораш малко да им кажеш така, шахмат. Ајде, да се живи, здрави и весели вака да се гледа. Фамилията, да не ме забравиш, поздравя. Не те забравя, Имаш много поздравя. паметна жена, много я уважавам. Да си ми жив и здрав. И да я слушаш много. Ајде. Ајде. И каже, Аспарух е наш, не го даваме. Сега како? А? Што имате вие од нешто? Ништо немате. Професоре, Професоре, така напад ќе направиш. Ајде. и виж, че викам да слушаш много. Да, Така и кажи. добро. Такъв кеф, че ти направиш, че Ќе няма да направи, къде. ќе рече, да. Опа, излез. Ви, Айде, с тебе се. Много по-добре това. Добре, благодарим. Айде. Много те моля, ела от това. Викам, не мога от екиона на Кремен. Моля те си, искам да ми помогнеш. Абе, ще ти помогне. Ела тук, викам. да му даеш подршка. И викам, добре, ти прати една кола до Срумица, аз до там ти не дадем. Добро. И аз освободих на Бибишков, с негото кола идяме, нема го на Срумица. Явих се на жена му, он вика, не знам, аз ки му кажа и по едно време, що да правим? Или, яви се, вика, елате, аз ки плата. Бензин. Да им дајме некој јунак. Те си немат, те са... Предходно ги забранува, а сега ги сака. Предходно песните не ги дава, а ги пале, а касетите ги фрла, сега викат наши се. И Сандански не иска да чуят за него. Сега викат и той е български юнак. Сега и он. Така. Темелко, знаеш ли вика, брате вика, вчера бех как се казва, Пустец. Пустец бех с едно друго момче и има митинг, поддръжка на Темелко, па да го изберат за градоначало. И он вика, драги брате, вика, овде е дошъл, вика, първият председател на Омо Илинден и почетен председател на Омо Илинден Пирин, кой ще е прекарал 2 пъти по 4 години в затвор, вика, за Македония. Да, уния хора, браво. Мене сълзи ме на него. Море, брате, бай Стояне. Господ те сака да се държиш до Исуса. Само да кажеш нещо за... Държи се до Исуса, майсторе. Аз 2 пъти дошъл, 2 пъти по 4 години затвор, за тази Македония, не за друго. Ама ти, извинявай, че кой си ти? Не знам, все Аз не те знам. Стоян Георгиев. На Омо Илинден Пирин. Омо Илинден Пирин. Почестниот председател, да. Бех първ председател на Омо Илинден. Йордан беше заменик, Йордан Сандански. 90-та година бех на Копенхаген за правата на македонци да бранам. Като си дойдох, бугарите ми взеха пасоша и 15 месеца не дава да излезем никъде. А Йордан не викаше окупаторски български, а не му взема паспорта за 1 минута. Он на мое место е бил в Канада и като дойде, Стоян това, само него да го изберат в председател. Аз 3 пъти си давах писмена, не искал да не се получи дисциплина. Но накрая видео не става. А по устав в 6 месеца, като аз сега оставка, трябва да се направи конгрес да се избере нов председател. А той след отначало Кузманов, новинара. Тошко Кузманов. Коце? Тошко Кузманов, новинаров. Кузманов, отдавна го нямам викано. Христо! Не съм го видел.
Тихо ќе откараме да снима горе на Ляски на манастиру. А, два километри. Ќе видим, он ќе каже. Хубаво ќе го откара. Горе всичко до тавано. Ама ти беше на Горноляски? Бев, да. Бев, да. Ама той не е видя там. Видя ли столцето? Го видов, да. Само твоя Иване, тя ти бъде твоя невеста, само твоя Иване. Ano,
Čekaj bre, Vojvodo. Ajde. Ajde, organiziraš četata. Prijatno. Da te mi živi zdravi. Ajde, kumo, pozdrav, sve nego. Tu kasne nije